Երազիս մեջ հորս տեսա, մորս նման հայտնվեց։ Խինդ ու վախով գիրկը հասա, շիրիմից ելավ ինձ գրկեց։ Հեկեկացինք դառն ու անուշ, հայրս նայեց իր չորս դին, արագացին նայեց քնքուշ, ասաց, կապրի իմ որդին։ И нека обърнем поглед отново към святата земя на дедите ни, древна и могъща. Народът ни се е създал в арменското плато и околността. Арменското плато е разположено в северната част на Югозападна Азия. Най-високата точка на Армения е планината Аракац, 4090 метра. Намира се в провинция Аракацотан, северо-западно от Ереван. По склоновете й са разположени обсерваторията Бюракан и средновековната крепост Амберт. Обсерваторията е исторически значимо съоръжение, благодарение на което се извършват много фотографски проучвания. Планината обаче има своята чудодейна тайна. Много са преданията достигнали до нас. Една от легендите разказва, че когато свети Григорий Просветител, или както ние го наричаме Крикорво Саворич, се изкачвал на върха, за да се моли, за него нощем светвал неугасим фенер, спускан свише от небесата. Казват, че този фенер пръска светлината си и до ден днешен, но само чистото сърце и дух могат да отворят светивата си, за да го видят. А той бди над Армения, като символ на надеждата и мечтите на нашата нация. По стръмния склон на Аракац ще поемем заедно с Найри, а дали ще видим фенера и ние, само времето ще покаже.